какви думи, много интересни думи, странни, вече почти забравени, неизвестни за нас, думи, с които са наричани, са обозначавани облеклата, частите на облеклото, украшенията, прическите, мерките за дължина и за всичко свързано с модата, ако щете, които са използвани преди два века, че и повече. Как са стигнали до нас? Става въпрос за един труд на много общински чиновници или местните писари, а по-нататък пък техните описания са били обобщавани от секретаря на околията на окръжието. Написани на ръка много подробни описания на всички тези детайли. Някъде са успели да направят и снимки. И тези материали съхранявани в документацията в архива на БАН, да, архива на Българската академия на науките, сега получават, така да се каже, нов живот чрез един проект местно производство, облекло и езиково богатство, принос към историческата лингвистика и антропологията на облеклото. Каква е връзката между облеклото и езика? Сега ще можем да влезем в подробности, надявам се. Казвам с удоволствие. Добър ден на доцент Майя Александрова от Софийския университет, част от екипа от университета, който се е включил в изследването, разшифроването и по-нататък ще се стигне, доколкото разбрахме, и до публикация в електронен вариант. Наистина, за нас беше много интересно да изследваме този свод от ръкописни документи, който е много голям, съдържа над 1100 страници. Интересно и в същото време беше едно предизвикателство, защото документите са написани на ръка, поизбелели вече, много трудни за разчитане и също така пълни с необикновени от наша съвременна гледна точка думи. Какви ли не? Наистина повечето се отнасят до облеклото, до части от облеклото, до бижута, обувки, шивашки термини, прически, украси и така нататък. И естествено е, че за този период повече от 100 години езикът ни доста се е променил. И също така прави впечатление, че различните записи, които произхождат от различни окръжия, в тях съответно са концентрирани според конкретното окръжие, термини, които са характерни за съответните местни диалекти. И така, аз днес ще имам възможността да ви представя някои от тези думи или термини, които произхождат. Едните са от каваклийската околия, Каваклия, днешния Тополов град, а другите са от записът, който съм разгледала, от село Владимирово, което е близо до Добрич, някога се е водило Варненска област. Това са областите, които вие сте изследвали, да, защото други ваши колеги пък са поели други. Нека да кажем и това, че вие сте от катедрата по общо индоевропейско и балканско езикознание, така че контактологията, т.е. контакта между езиците е много важен. Важен в случая, да. Да, и е неизбежен. Всеки един език, да, говорещите всеки един език контактуват с друго говорещи и разбира се, в случаите на езикови контакти става такова заемане на думи. Но конкретно за записът от Кавакли, тук става въпрос за гръцко население. Защото писарят, този, който е направил записа, секретарят на околията, господин Паленков, се разграничава от тях на едно място. Той казва, тукашните гърци наричат тази част на облеклото, еди по какъв си начин. Тоест имаме гръцко население, което неминуемо си е говорило на гръцки, но е оказало влияние върху българите и записите включват множество гръцки названия, специално от Каваклийската област. Това е Тополовградско, да, на юг. Добре. Точно така. Днешният Тополовград, някой... Сливенско окръжие. Сливенско окръжие. Да, някои от тези думи, които са в записа от Кавакли, типично гръцки, да речем Апокамисо, което от Покамиса, дълга риза ножница, маникия, което означава ръкави, пак гръцка дума, зонар,
което е пояс. Тук вече поне така, по-често сме чували и някои слушатели сигурно знаят, че зунка, нали, е също, да, наименование на пояс. Точно в, така. Някои диалекти, ето, че идва от гръцки. Точно така. Тук точно е зунар. Така. Да, зунар е в случая. Имаме и други думи. Кросия от гръцкото кросос, което е ресни, ресни на пердета. Враки. Друга дума, която означава долни бели гащи. Същото значение в гръцки враки обаче. Гащи, килоти, панталони. От враки идва вракутля, което е горния край на враките, на панталоните, там където се връзват на кръста. В същия текст, в следващото изречение, тази дума вракутля вече се заменя с друга, която от турски происход и е очкорлук. Това е от турското очкорлук, подгъват на гащите, където се провира очкурът. А очкур е нова женце, което се пъха в този подгъв и служи за стягане, за връзване на, гащите, на панталоните, за да не падна. Така. И то, между другото, е разпространено не само там. Точно така. Прави впечатление, че турските думи са повсеместни. Нормално. Навсякъде са, което е нормално за тогавашната езикова ситуация. Точно така. Добре. И друго, което искам да отбележа, не само, че говорът от Кавакли изобилства с гръцки и след това турски думи, интересен е начина на писане на секретаря Паленков, защото за разлика от сухите административни описания, които са в другите области, в другите места, тук имаме няколко момента, в които секретарят описва много поетично облеклото. Ако ми позволите да прочета само един ред. Полата е тоже накитена с разни вълни, с разни вълнени прела. Тук гледат пиленца да кълват зърно. Там пчелица хвърчи, а по-нататък в ряд безбройни лъскави звездички. Дъга, месечинка или слънце. Самороден на поет. Талант. Абсолютен да, поет, етнограф. Талант, който при сърце е поел тази задача да опише облеклото на своите сънародници. Представете си само, това е 1888-89. Това е само 10 години след освобождение. Да. И както говорихме и с професор Маргарет Димитрова, ръководителка на проекта, забележителна грамотност на тези местни писари. И забележително старание и отговорност, с които са подходили към дадената им задача. Личи си, ето и в случая с секретар Паленков, с каква любов си е свършил работата. Аз мисля, че вие сте му почитателка. Почитателка съм на строителите на съвременна България. Точно така, поклон. Поклон пред тях. Вече сме в Добричко, защото това е другия район, който вие сте поели. Там, каква е картината? Ситуацията там е много интересна. Разгледаният материал е от село Владимирово, записът от село Владимирово и текстът започва така. Българите, които се намират в общината, носят прякора главанци. Така. Което само това изречение ни носи много информация. Историята на главанците е следната. Първоизточник е село Главан, община Гълово, Сакарския регион, т.е. доста на юг в България. В началото на 19 век, около 1820 година, 20 и някоя година, част от населението на това сакарско село Главан, в търсене на по-добър живот, се преселва в Бесарабия, която тогава е в границите на Руската империя. И основава село Главан, Арциско. Условията, в които попадат обаче в Бесарабия, не са подходящи. Има суша до няколко години, недостиг на обещаната първоначално земя. И затова по-голямата част от тези главански заселници в Бесарабия се връщат обратно. Така. Но не стигат Не се пръскат, не стигат до Южна България, се пръскат из Румъния, Добруджа, Северна България. И така имаме няколко главански села. Село Главан, Силистренско, в Тервелско има Попросаново, Каменци, Карапелит и Владимирово са селата на главанците в Добричко. И записа, който съм изследвал, е именно от село Владимирово, Добричко.
Тоест, говора, който те носят със себе си, не е типичният за Добруджа. Не е типичният добруджански говор, но вече не е и типичен, тъй като преселването е станало 1830 година горе-долу, върнали са се обратно. Да. Записът, който ние имаме от 1888, т.е. за близо 70 години са се сменили няколко поколения, говорът не е нито южно-български, нито е чистия североизточно-български говор. Да, а освен това има едно прескачане до Бесарабия, което също вероятно... Да, или много малко. Има малко влияние. Имаме една дума, може би, от бесарабските, от бесарабския регион запазен. Добре, да видим. Така, думите, които правят впечатление. Разбира се, както казах и преди... малко. Има много турски думи, като тор, да речем, което означава ситна мрежа. Мора е най-интересна дума, която означава фабрична памучна прежда и думата е неизвестна, с неизвестен източник. Руб, което е през турски от арабски и е мярка за дължина, една четвърт или една осма от аршина. Имаме и омоним руб, което е със значение стара пара. Да, да. Освен това, понеже се намираме все пак в Североизточна България, тук има румънско влияние и има и думи от румънски произход. Такава дума е сарика, което беше изписано като сарина в текста, но сарика е думата и означава тъкан от козина. От румънски е думата сарика, на румънски означава овчарска влакнеста дреха, кебе, китеник. Друга интересна дума е хромица, така, която е от български произход и означава мярка за дължина от върха на палеца до върха на показалеца при разтворена ръка. Като се разтворят, палеца и показалеца. Само, че тук зависи от ръката и от дължината на пръстите. Не е универсално. Се, да. Един лакът дължина също не е универсално. Не. И една педия също не е универсална. Но така или иначе, хромица. Хромица е такава интересна дума. Да, да. От български произход. Друга дума, барес, която е пак от румънски влязла, но през румънски от френски думата и означава вид тънко прозрачно платно. Една дума, която вероятно е от бесарабските говори и се среща в текста гарос или гарус, означава различни вапсани вълнени прежди. Гарос-гарус. Гарос-гарус. Среща се в бесарабски говори. Намерих я в една статия за овчарската терминология в българските говори от този район. Така. Друга дума, която е интересна, пуалуди. Това е прическа. И ето описанието на прическата. Косата я разчесват през половината глава от две страни, зад ушите я плетат на няколко плитки. И на всяка плитка накрая турят черни, зелени, червени кончета, с които завързват края на плитката и около два пръста коса остават отпред ушите, около 3-4 пръста дълга от долния край. Случва се да ги урязват равната и направена коса и я наричат пуалуди. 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 И тази дума не можах да намеря в нито един речник. И направих някаква връзка между пуалуди и думата паули, която все още се помни от старите баби в село Владимирово, в района. И какво означава паули? Паули означава начин на връзване за главата на бяла тънка кърпа. Първо кърпата се опъва над челото, преминава зад ушите до тилък, разтосва се отзад и отива обратно нагоре към челото, където се завръзва. И ако приемем, че паули идва с преселниците от Южна България, възможно е да се добави този типичен гръцки суфикс «ди» и да имаме едно семантично развитие, прическа, начин на връзване на кърпата на главата. Това е интересна дума. И другата е голямо интерес. Пътешествие, да. Да, голямо пътешествие през местата. С думите, да. Да, и през времето. Много интересен за изследване този архив. И друга трудна за обяснение дума, която срещнах в текста, е тора или тура. В самия текст обяснението е следното.
Отгоре в еса има зашит един ръб, направен от парцали, във вид на полумесец, прилепен насред връх главата на феса. И двата края идват зад ушите. Той се нарича Тора. И още казват, щом някоя мома постъпи в 20 годишна възраст, тя вече се счита в пълна зрялост и за да даде знак, че вече е готова за женене и има от домашните си вече позволение да се жени, то тя си тура на главата. Интересно е, че в записа от Кавакли, Сливенско, също има Тора. Това е пригъване на чимбера 2-3 пъти пак над главата, и която се слага отгоре на челото, връзва чимбера отзад и след това двата краища на този чимбер се спускат с маргарит да висят. Това е невестинско забраждане. Така са се забраждали жените някога, невестите. И то е доста сложно. Една от съставките на това невестинско забраждане е именно тората или турата, която в старинния си вид е нещо като конус, направен от кори, от липова кора и от лозови пръчки. Обвива се този конус с червен плат и е нещо като подложка за шапка. Върху тази подложка се привързва тясна ивица с сукно, обшита с парички, и над тези украшения се усуква червен барес, червена кърп. Много сложно забраждане, но някога омъжените жени са носили това забраждане всекидневно. Било е задължително. Не ми е било лесно. Не ми е било лесно да излезат на това полето с себе си. Да. С това нещо да го направят и да го носят цял ден. Добре, тук има ли такива поетични склонности? Не, в този текст, този запис е направен от конен стражар и нямаме такива поетични моменти. Поетичните моменти са рядкост в текстовете. Да, само, но с това пък правят само секретаря от Кавакли го беше направил, беше истинско удоволствие да се прочете. Така, и какво да кажем в заключение? Всъщност, проследявайки тази лексика, виждаме как са се движили маси от хора. Да. Какви влияния са оказвали едни говори на други. В този район, защото по този начин точно се наричат нещата, в друг. Да. Проследявайки тази лексика, това ни дава възможност да оценим езикознанието, какъв принос може да даде към нашата история въобще, пак да осъзнаем, да осмислим кои сме, откъде сме дошли, през какви препятствия сме преминали, за да сме това, което сме днес. Знание, познание. Отвсякъде има много, много източници. Въпросът е те да се дълбая в всички тези посоки, но и те да се свързват. Да, и да оценяваме това и да не забравяме това, да помним нещата. Добре, и още веднъж поклон и дълбока благодарност към тези наши предшественици, ваши предшественици на днешните учени, които са били обикновени писари, секретари, ето казвате конен стражар, които обаче съвсем така при сърце са приели тази поръка от Министерството на вътрешните дела да опишат местните туалети и аксесуари, така че да останат спомен за самите предмети, но и думите, с които те са били назовавани. Безценен извор за днешните учени и не само за тях.